О, здравей, Марианче. Ето идва тук на тази полянка малко. Малко да изляза да се разходя. Ще ми омръзна цял ден да седим в този хотел. То голяма жега навънка, не се издържа. И тази вечер последно и утре сутринта фащаме влака и се прибираме. Сега сто от Дубай. Викам, чака да изляза за последно, ето да се полежа на полянката. Тук има един терен такъв изкуствен. Моите хора не щат да излизат навънка, много е горещо. Те не могат да издържат толкова на горещо. Лежат там в този хотел тук. Лежат. Не им се излиза в тази жега. Аз тук легнах на полянката, се изпъна и наблюдавам Бурж Халифа. Так му пускат светлините. GoPro, здрасти, добър вечер. Тук е много бързо се стъмнява. Още 7 часа става тъмно. Много бързо се стъмнява тук, не знам защо така. Защото сме близо до екватора. Катрин, тук ли си? Гледай. Земна красота. Айде, така ще ви го оставя да гледате в по-далечен кадърче. Да ви стои. Е доста висока сградата. Влагата е голяма, задушно е, да, така е. Жега, влагата голяма, задушно е, трудно се диша. Излиза от време на време ветрец, обаче то е пак горещо. Тук поне да им пуснат някой филм да гледаме. Да им прожектират някой филм на тази сграда тук да гледам. Кристияне, само като видиш тази кула, би трябвало да си отдадеш отговора къде съм. Що е тъмно там и що сме по-близо до екватора. Бързо се стъмнява, 7 часа става тъмно. И между другото, тук небето, става колко вечера съм тук, няма звезди. Къде са тия звезди? Има само едничка. Ето къде има само едничка. И то със сигурност е някоя планета. Само една звезда имат. Даже и звездите избягаха. В България не мога да ги преброиш. Тук една не виждам. Ти направо се побърка с тази графа, беч. С Бурж Халифа ли има? Айде идвай. Идвай, стига се стоява в този хотел. Излез малко навънка. Кой крещи? Ето те има ни лапта. Там. Има ни дечица. Си играят. Аз тази вечер може и тук да пренощувам. Да. Къде ще намеря тук безплатна почивка? Безплатна нощувка? Тук е до Бурж Халифа. На полянката лягаш и се наспиваш.
Кой ще хора да им давам аз пари на тия скъпи хотели? Ето къде. Само още 1-2 часа ще стане още по-хладничко, за да излиза ветрица. Само още 1-2 часа ще стане още по-хладничко, за да излиза ветрица. На полянката без никакви притеснения. Е, така до тяхното знаеме. Релакс. Много прекъсва. Ами да знам. Сигурно ми са губите. Нета. Кръста, сега след малко като пуснат ти светлините. Поне да ми пуснат някой филм да гледам. Чакай да стана малко. Да се раздвижа. Тук имам някакви други гости дошли. Аз взема да почна да ги таксувам тук. Там да се го заграда и да ги таксувам тук. По 5 евро хода. Там да се го заграда и да ги таксувам тук. По 5 евро хода. Още като пристигнах на летището си взимах карта с интернет. Доста е добър, предполагам. Сега след малко ще почна да опяват тук и да пускат светлините. Иначе пък е много чисто. Няма хартийка, няма фаска. Тук е забранено пушенето, свободно пушене по улиците. Има си определени зони, където можеш да пушиш. Забранено свободно пушенето по улиците на Дубай. Фонтана няма ли? Фонтана ето го тук, обаче е в ремонт. За съжаление няма да мога да го видя как в действие. Как работи. Само съм виждал клипове. Различни видеа съм гледал. Наистина са уникално красиви, обаче сега са в ремонт и няма как да ги видим. Ходжат апели. Чуват се от време на време тук да вият. Ето го и басейна горе, не знам на кой етаж е, така като гледаме доста високо. Едни от най-високите басейни в света на тази сграда с странната форма, с извънземната форма. Здравей, Лъчезаре, добър вечер и на тебе. При нас е отдавна тъмно. Тук 7 часа става тъмно. И навсякъде пълно е с камери тук. Пълно е на всеки ъгъл, на всяка уличка, на всяко кишенце, навсякъде има камери. Да, доста е красиво. Сега да взимам въжете, да почвам, да ги мятам. Отивам горе сега да се пусна въжета, обаче тук ще ми трябват километри въжета. Отивам да си вземам въжето, да се качвам най-горе, да го пускам. 800 и не знам си колко метра е тази сграда. 2 км въжета ще ми стигнат. 2 въжета додолу да си пусна
и съм готов. Това ще е най-якото преживяване, да се спусна отгоре додолу с въжет. В Германия до 11 часа е светло. Той в България късно се стъмнява. Мисля, че до към 9-10 часа държи. Враца ми е Ню Йорк, разбира се. Къде е без Враца? Страхотна гледка, страхотна. Па как ми се пи една пиричка, сега чух тук звука на Кока-колата се отварят. А на мен ми напомни звука на хубава студена прясна биричка. Тук нямат бира. Сега като се прибива в България, първата работа е една хубава биричка така да се отворя в Созопол на плащчето. Да, Дубай. Само като видите кулата, трябва да ви стане ясно къде се намира. Бурдж Халифа. Не забравяйте да харесате лайфа и да го споделите. Париж! Ами там не съм ходил в Париж. Предполагам и там е красивичко. Може би есента. Да се ориентираме малко към Париж. Той е Варна. Да бе. И аз така казвам. В центъра на Варна съм. Хотел Черно море. А в центъра на Варна съм, хотел Черно море. Дубайския мол. Един от най-големите. Какво рекламират тук някакви телефончета? Тази сграда също не е лоша, много е красива. Благодаря, Симонче, за поста. Аре, няма ли да идвате? С нощи бяхме тук повече хора, сега сме тук 10 човека. Няма. С къв телефон си? С ултрата 24-ка. S24 ултрата. Трябва да пуснат всеки момент светлините. Да видите колко яко става. Забелязал съм там на тази стена тук, където свети. Нали я виждате? Каквото се прожектирва там на тази стена, в такъв цвят се прожектирва и тук. Такива са светлините и на Бурдж Халифа. И заедно с светлините пускат и една тяхна арабска музика. И сградата свети с ритъма по музиката.
Ще поседя още малко и ще се прибирам към хотела. Рамадата. Супер е хотела за една седмица за 3 човека 1500 лева. Ако ще идвате, препоръчвам ви го този хотел. Супер е за тази цена. Има и наблизко супермаркет до самия хотел на 20-30 метра. Или пък мога вие точно на 15 минути пеша. Също вътре има доста магазини с различни вкусти. То мяза на джамия. Кое от всичкото ти прилича на джамия? Тук поне не виждам аз нещо да ми прилича на джамия. Но е пълно с джамии, нормално, ислямска държава. Едната седмица бях в Дубай в Елит Бибос. Не го знам къде се намира. Чудесно, радвам се. Ето тък му започнаха да пускат светлините. В момента и ти си тук, Мери. Заповядай, ела тук на полянката. Ела поне да се видим, че няма с кой да се говоря. Ще се радвам да видя някой българин тук. А дойдем да си побобрим и малко. Бурдж Халифа. Гледайте каква красота. Във всички цветове. Много българи има постоянно. Много българи има постоянно. Има, със сигурност има, обаче как да го разбера? Трябва да го чуя. Ще говоря на български, за да мога да се открием. Искаш да кажеш, че си тук, но не на това място. Мери. Къде си? Далече ли си тук от Бурдж Халифа? Не знам какво да ти кажа. Дори да ми кажеш къде си, аз не съм запознат с районите. Да, ама зеленото е най-яко. Зеленото, всичките цветове са яки. Зеленото и синьото, и всяка пуснат и някакви още по-цветни, смесени. Привет, привет. Сега червеното пак е хубавичко. Щом светне в бяло, значи пак правят пауза. Много за малко време ги пускат тия светлини. Няма и минутка и ги спират. Обаче често ги пускат, поне на 15-20 минути. Да, така си.
А шадраваните тук ли са? Ето ги шадраваните. Аз ще го кажа, само че са в ремонт. И аз мисля, щеше да ги видя в действие, обаче са в ремонт и така как гледам, май скоро няма да ги пускат. Ето ги шадраванчета. Ето и тяхната извита форма. В ремонт са. Сигурно това са пълни изцяло с вода. Доста вода ще поеме обаче. Ето е сградата с странната форма и един от най-високите басейни в света. Е там горе, където е зеленото. Това е стъкления параван, който загражда басейна. Хората чоплят слънчоглед, пият си водичка. Започват да прижат хората тук. Още малко се поразхлади, ще започне поляната да се пълни тук. Това беше от мене. Приятен вечер ви желая. Отивам към хотела и утре сутринта тръгваме рано за Истанбул. Лека вечер ви желая. Джосми събота неделя, като се пребра, ще дойда до център там, където си ти, да пием по една биричка. Емел, айде идвай тука. Лека вечер на всички. Айде, чао ви.